тази къща правим гипсокартон и опънати тавани. Комбинация. Подготовка за опънат таван. Направихме куфарчето. Тук ще бъдат вани. От задната страна ще бъде лед лента. И тук ще сложим трансформатор и за обиколката опънат таван. Прикарахме 12 вольта да минат и от другата страна. Трябва да се захранят от двата края еднакво. Там е подобно. Тук е абсолютно също. От тези двата ключа бяха две лампи. Едната лампа, едната серия пращаме за вани, а втория серия за трансформатора за 12 волта зад шторите, пердета, към пердета. Един казвам 12 волта. Тук да се захрани от двата края, ще има опънат таван. Ще стане много интересно. Тук пак взимахме от тези ключови, имаше едното осветление на стената, на тавана. Второто осветление на стената. От едното осветление, от единия ключ ще направим да светват луните. Първия кръг, втория лед лента обиколка, третото на кръга луните и четвъртото светещ таван. Опънат тук ще бъде. Фактически с дистанционното за приключване на фази от едната лампа взимаме всичките тези неща. Така и тук. От този ключ, тази лампа, докарахме кабела 220 волта да бъде в ревизия и от нея ще прихвърляме фазите за лед лента, за луните по куфара, по втория куфар луните и тук ще бъде светещ таван с принт на либе. И ще видим какво друго да направим. А тук чисто ще бъде. Чисто светещ таван. И така, началната подготовка за шпакловане на гипсокартон. Ние го правим така, издухване, първо всичките паски, всичко издухваме с духалка, за да можем после да го грундираме. Скрито осветление към пердета представлява
Само изрязан гипсокартон, без борчето нагоре. Тук ще се слага диодната лента точно по ръба, да гледа нагоре. Затова трябва да го обработим този ръб с шпакловка. Затова се използва асиметрична лайсна. Така се сечетя. Ето как изглежда. От едната страна е плътно на дебелината на гипсокартон, от другата страна е перфорирана. Фактически слага се ето така. Отдолу. След малко ще ви покажа как ще изглежда. Етап след шпакловка и разчертаване почваме да грундираме тавани задължително, да се залепи хубаво диодната лента. Така приключихме нашия поредния обект. Тук сме правили всичко в гипс-картон. Инсталация, пълнотата. Като влязахме, имаше тук по една кружка и от тази страна една кружка и направихме с дистанционно всичко да се пуска. Така и в тази страна. Включваме първо входните линии, второто е гипса картонна доколка, третото е кръга, четвъртото сечеща, и петото е скрито осветление. Тук в обадя сме направили светиш опорно таван.
самата баня. Бял глас, от ключе се пуска инжектир, се пусне лампата на леглото. Отвъдната за нощна лампа. В другата детската същата лампа. Лучки и обиковка на пъната съседи. И в спалната сме сложили гипсокартон, принта, нощното ви по дървета. Искаме да сложим седятата. В последния момент решихме така. Това нещо може да се смири. Това пак също с дистанционно чак са ламините, колко на гипсокартона, второто на леглото, третата светла принта и четвъртото обиковка скрито осветление. Как да спрете времето и да запазите красив дизайн за дълго време? Френски опънати тавани Beltendo. За информация телефон 0896 26 30 70 или на beltendo.net. Опънати тавани Beltendo. За тези, които гледат нагоре